Уважаеми зрители, през последните години светът стана много достъпен. Все пак живеем в ерата на високите технологии и нискотарифните полети. Така че пътуванията до места като Рим, Берлин или Атина отдавна вече не ни се струват чак толкова интересни. Та какво остава за днешната ми гостенка, която е заклет пътешественик и е била на места, където слънцето не залязва, където има само един банкомат в цялата държава или слоновете с предимство на пътя. И макар да е прекосявала над 37 граници, където и да попадне, винаги търси доброто. А който търси, намира. Мира, уважаеми зрители, при мен е пътешественичката с цел добро Милена Вутова. Здравей, Миленче. Здравей. Много се радвам да си тук. Благодаря. Пътешестваш ти по света, нещо, което правят вече наистина много хора, да. Но ти го правиш с цел. Каква е тя? Ами, старая се винаги да намирам доброто, да го откривам, да го виждам. Но не само това, просто да го забелязвам, защото аз съм сигурна, че дори вие, когато пътувате, на всеки му се случват хубави неща по пътя, но просто дали заради нашия светоглед, дали заради ежедневието, ние не ги отчитаме много тези неща, не ги забелязваме. И ти като търсач на доброто, можеш ли вече да кажеш от гледна точка на времето, къде доброто е най-много? Доброто е най-много там, където хората могат да го оценят. Каза, че в Италия си срещнала неочаквано добри хора. Да, Италия е може би една от страните, където винаги е с много топли чувства съм се връщала оттам. И всеки път, когато отида, гледам всяка година да ходя в Италия, поне поведнъж, се връщам с поне една история, която ме изненадала с добрината си. Например? Ами предпоследния път, например, с една моя приятелка бяхме там, обикаляхме Южна и Източна Италия, съвсем самички, сами си направихме пътуването. И на едно много малко ренесансово градче, което посетихме, още с слизането ни от автобуса, един абсолютно непознат дядо, абсолютно доброволно, искаше да ни разведе цял ден из града, да ни разкаже историята, включително да ни покаже откъде се правят най-хубавите снимки, да ни опъти как най-лесно да стигнем до следващото място. И в интерес на истината, в началото подходихме с малко предразсъдък. Сега този човек не иска ли да ни излъже, какво иска от нас, защото абсолютно непознат човек идва и безрезервно си предлагаше помощта като екскурзовод. И в интерес на истината, ако не беше той, ние нямаше да видим градчето по този начин и да го усетим по този начин, по който тогава това се случи. А към кое място, към където си тръгнала с големи очаквания, си се върнала разочарована? Не мисля, че има такова място, което да съм се върнала разочарована. Насякъде ми е харесало, насякъде бих отишла пак. А ходиш ли повторно на места, на които вече си била, освен Италия, да речем по-далечни дестинации? Ами на по-далечните дестинации за сега не съм ходила, не защото не искам, а просто защото искам преди това да отида на още нови места и след това вече ще се върна и на по-далечните дестинации по-още веднъж. Като те попитахме от кой народ си най-впечатлена, очаквахме, че ще ни кажеш, например, някое африканско племе. Обаче ти каза безарабските българи. Защо? Да. Ами безарабските българи в Молдова. Това беше едно пътуване, което тогава трябваше да помогна. Така се случи. В крайна сметка, като се върнах тук, не знам кой на кого беше помогнал накрая. Но това е едно място, където аз толкова добри, гостоприемни и истински хора не съм виждала. Те са по-истински българи, отколкото българите, които сме тук. Знаят повече народни песни, повече танци, хора. Използват български думи, които ние сме забравили. Абсолютно. Малко архаични думи. Абсолютно. И аз съм била при тях. Все едно се връщаш малко като капсула във времето. Да. Молдова като страна, тя изобщо не е... Дори не е впечатляваща чак толкова. Да, сред стоте най-места, които да видите, нямат море, нямат планина, но просто отношението и това, което виждаш там, е как те наистина милеят за България. Много повече, отколкото истинските българи тук твърдят. А коя е най-опасната ситуация, в която си попадала, търсейки добро? Ами, това беше съвсем наскоро. В Норвегия този декември месец бяхме, за да видим северното сияние. Пътувахме с кемпер и така беше, че това дена бяхме в арктическа буря горе, най-най на северна Норвегия.
И там претърпяхме лек инцидент, с който се обърнахме с кемпер отстрани на пътя, което така като кажа на хората, смятат, че това е най-опасното нещо. Но въпреки това, след един час, стоейки така обърнати, получихме помощ от едни местни хора, които пък в крайна сметка се оказаха финландци. Беше си малко страшничко зимата по време на арктическа буря. Как не? Аз попадала в пустинна буря, няма да забравя този ужас, който съм изпитвала и страх. Попадала ли си в пустинна буря? Не, няколко пъти съм била в пустиня, но винаги е било чудесно времето. Слава Бог. Добре, какво ти дава ясно едно такова пътешествие? Какво ти взема едно пътуване до края на света? Ами, до края на света не съм отишла още, но пътуване, според мен едно пътуване не ти взима нищо в моя случай, освен може би сън. Защото искаш да видиш много неща, максимално да вземеш пътуването и се наспиваш, като се върнеш в България. Преди малко спомена Норвегия. Каза, че точно като си пътувала до там, си разбила много митове за тази страна лично за себе си. Много стереотипи, с които си се сблъсквала, че северните народи са по-студени, а южните по-топли. Ами, това са с севера и юга, винаги като едно раздалечение спрямо за нас. Според мен го има, защото ние сме по-южен народ и ние възприемаме хората като нас, като по-топли. А това, че някой просто е по-различен, защото е по-на север, не значи, че те са по-студени сами по себе си. Примерно, много интересно за мен беше в Норвегия, че там изцяло не е прието, абсолютно не е прието мъж или момче да почерпи някоя момиче или някоя дама, да, което на нас би ни се сторило студено, ще казвам, какви са тези студени хора, нали, защо са толкова недружелюбни, но всъщност за тях това е нещо абсолютно нормално. По-скоро тук е субективната гледна точка, как ние виждаме другите и затова казваме, че на север хората са по-студени. А те какво знаят за нас? Норвежците? Не само. Където и да пътуваш по света и като кажеш аз съм българка, как реагират хората? Ами много далечните места ни бъркат с Боливия. И мислят, че сме в Южна Америка. Ами как реагират? Тъжното е, че не знаят много за нашата природа и история. Дори и в Италия, дори една страна, която е много близко до нас, не знаят толкова колкото ми се иска хората да знаят за България. И ще работим в тази насока, да узнават все повече. Ти участваш, между другото, в една платформа. Там има въпроси, на които трябва да отговаряш. И първият въпрос е, защо пътувам? Ти защо пътуваш? Пътувам, защото съм много любопитна да видя какво се случва по света и защото пътуването е движение. Човекът е човек, когато е на път, е казал Пеньо Пенев. Да. За него видяхме филм вчера. И наистина, когато човек пътува, особено в късните дни, да речем 11-12 ден от пътуването, не първите дни, когато е пълен с ентусиазъм и емоции, тогава разкрива най-много себе си и отрицателните и положителните черти и изпитва най-много себе си. Най-хубавото нещо е човек да може да откъсва време и средства да пътува. Скъпо ли е в днешно време да пътуваш? Не. Абсолютно не е скъпо. Въпросът е на желание повече. Значи, както и вие казахте в началото, в момента сме в ерата, когато може би от цялата човешка история пътуването е най-лесно. Просто когато някой каже за финансовата възможност, по-скоро е въпрос на желание. Надявам се да намираш и финансова възможност, и желание да пътуваш все повече и повече, за да попълваш своята колекция от добрини все повече и повече. Защото искаме да знаем, че доброто е повече от лошото. Да, това надявам се и аз.